Здравейте отново, приятели на акваристиката! Добре дошли отново на канала на Акваристът от Бургас. Много се радвам за активностите, които вие извършвате, че споделяте мои клипове, че лайкате, че имам нови абонати, имам нови запитвания. Днешното видео, докато пътувам от Русе към Варна, намирам време да го запиша. Ще ви обясня и ще отговоря на един много важен въпрос за всеки от вас, любител акварист, а именно откъде да се снабдявате с рибки, как да разбирате дали източникът, от който се снабдявате, е грамотен акварист, който разбира как да се отглеждат правилно рибките, как да разберете дали рибките са здрави, кога да избягвате такива търговски обекти, в които очевидно не се полагат нужните грижи за декоративните рибки и при закупуване оттам те започват да линеят и да умират. Започваме. Първото нещо, което трябва да ви направи впечатление в един търговски обект, когато отидете да скупите рибки, е състоянието на аквариумите. Огледайте колко аквариуми има обектът, как са подредени, дали са чисти, дали са добре филтрирани, аерирани, каква е температурата в тях, каква точно филтрация има. Внимавайте в магазини, в които има централна система за подмяна на водата. Примерно една помпа, която върти водата на 10 аквариума, от аквариум в аквариум отива, тъй като тогава има опасност от, ако случайно влезе рибка, която не е претърпяла карантина, може да влезе болест, тази болест да се разпространи във всички аквариуми. Друго, което може да ви направи впечатление, разгледайте как са групирани рибките в самите магазини. Какво е поведението на рибките? Дали имат такива клатещи си движения, дали имат бял налеп отстрани, дали цветовете им са избледнели, какво е осветлението. Защото по този начин ви може да разберете доколко човекът, от който ще вземете рибките, той е грамотен, добре информиран акварист, на който може да разчитате при задаване на въпрос от ваша страна, той да ви даде адекватен отговор. Друго нещо, което трябва да ви направи впечатление е, примерно, дали всеки аквариум има отделно кепче, сложено отгоре, примерно върху капака или закачено до аквариума. Дали има отделна чашка, с която се загребва вода и се слага турбичката. Тъй като ви казах, понякога магазините не правят карантина на рибките, те ги взимат от някъде, казват им, че са здрави, но е хубаво рибките да имат някъде отделно помещение, където да изтърпяват 14-дневна карантина и тогава да влизат в търговския обект. Затова е хубаво да наблюдават, хубаво е всеки аквариум да си има отделно кепче. Или, айде в крайен случай, в една кофа, аз така съм правил, в една кофа с вода, слагам калиев перманганат слаб разтвор да стане леко розова вода и вътре държа кепчето няколко минути, после го изкарвам и го изсушавам, го закачам някъде да изсъхне. Друго, което трябва да ви направи впечатление е, както ви казах, как са групирани рибките, примерно в един аквариум, дали са мирни рибки, живородки, харациди, скалари. Обикновено златните рибки ги отделят в отделен аквариум, тъй като те са на друг температурен режим. Те искат по-студена вода, даже повечето магазини въобще не отопляват аквариума, където са златните рибки. Чистотата на аквариумите. Може да задавате въпроси, примерно с какво ги хранят рибките, тъй като вие като ги вземете, нали, да продължите на същия хранителен режим. Няма да спестявате от хубава храна. Сега на пазара има най-различни хубави марки, чешки, полски, немски. Вземете няколко вида храна, смесете си в една кутийка и храните нормално, не ги прехранвайте. Това е едно от нещата. Общо взето това са главните неща. Отново пак в края на клипа ще ги повторя. Когато купувате рибки, гледайте първо състоянието на аквариумите, колко са те на брой, да не има достатъчен брой аквариуми, за да могат те да се комбинират. Има някои магазини държат само по един вид в аквариум, имат много аквариуми, примерно 40. Обаче някои магазини, даже и с 10 аквариума, могат да продават 40 вида риби, като ги комбинират заедно. Така и по този начин вие може да видите кои рибки с кои могат да съжителстват и да ги комбинирате в общ аквариум. Толкова за днес, аз продължавам моят път. Благодаря ви за вниманието.
Ако видеото ви е харесало, лайквайте, споделяйте. Ако за пръв път сега попадате на моя канал, абонирайте се, ще намерите много видеа, като се върнете назад в моята база. Там нагледно може да видите моите аквариуми, с моите растения, с моите риби, с много технически съвети относно как да изградите аквариум най-лесно, как най-лесно го поддържате, как рибките ви да бъдат здрави, даже и когато имате някакви болести, как да ги лекувате. За днес приключвам. До нови срещи. Очаквам вашите въпроси.